Регионалният етнографски музей в Пловдив е едно от емблематичните места в града, което привлича много туристи и гости на града. Още като се влезе в двора на музей, се усеща това бягство от забързания голям град и човек може да се наслади на прекрасна атмосфера, спокойствие, мир, хубава природа. Пред него веднага се открива и хубавата къща на Аргир Куюмджи Огу, една прекрасна сграда, която има забележителна архитектура. И тя е едно бижу не само с архитектурата, но и със своята големина и интересния бароков стил, който много се отличава от типичния пловдивски архитектурен стил къщи. От към пространство, материали, красиви детайли. Всяка една стая и всеки от салоните с специфичен таван. Тук е представена духовната и материална култура на българите от Родопите, Средногорието, Тракия. Тази пъстра и колоритна смесица от интересни обичаи, практики, занаяти, носи, костюми. Разбира се, и градската култура и облекла също могат да бъдат видени в различните зали на музея. Вече дълги години се събира огромна колекция от експонати и фонда ни наброява над 60 000 експоната. Имаме и много стари такива, сред които е барутника от 1757. Имаме различни фондове, които показват разнообразието от нашата духовна материална култура на българите, живели по тези земи. Регионален етнографски музей Пловдив е наистина място, което си заслужава да бъде посетено в дългия лист от прекрасни туристически места в Пловдив и човек може да научи наистина интересни факти за миналото и да отнесе нещо със себе си не само от град Пловдив, но и от това прекрасно къщче тук в Стария град.